Здрасти, YouTube! Днеска ще снимам малко на София Ларс. И сега имам само да тренирам, защото точно тук ме каза да тренирам. На следващия клип мога да направя музика, бе. Няма, че не мога, забравих, че няма начин да успя. Ако някой знае само някаква програма, дето мога да си, например, да сложи някаква снимка към клипа или нещо друго, може да ме каже, че ми трябва да мога да си сложи интрото. Намеря равен. Червената шапка ще смачкам. Камуличките. Да. Мале, 4 дена не съм играл играта. Омага. Чакай, кръв ми трябва. Остава тук е. Омага, кой ти е? Оставка. Бира на кой? Не. Диаманти. Някой тъпо лице. Митинги. С групи. Омага. Митингите са долу, бе. Омага, бе, кой ти е? Как митингите? Митинги. Ой, ти не знам още. Хора са без канал, няплах. Кой си изляза от скидепа? Ако пак имам лош говор, сори. Ако е по-лош, пак сори, че мой да не съм успял да го оправя. Ниво на спускане 2. Готов за лов. Прекалено често се биете. Площад. Канални плахове. Сетих са Котлин на Прея. My precious. Спокода. Ловкост. Супер дъвките. На Баттошко. Че ще ми свършат дъвките, бе. Спечелих си нещо. Площад и сотям го такова моня. Нападни звяра. Сега гледам как се бия. Има кордър понесе тежък удар, но плахотрол отнесе още по-голям. И мислим, че Макордър ще спечели. И това май е правилното. Но Макордър има един пропуск. И с този удар Макордър ще победи.
Ай, макар да спечели! Нищо не спечеля. За успешния бой получавате 2. Сякаш ми пука. 2 кракива криста. Супер! За победа на Тлахотрол получавате 2 кристала. Турба 13 тръв колекции. Сега си ви тъпите колекции. Бедали. Тъстъпа писем се заби в главата. Отчитане на любовта. Криско, бит. Бедали. Маки тоже. Така, скоро ще свършва клипа. Аз когато искам ще свърша, ама скоро аз искам да свърша. Има ли начин изобщо да ги продам? Да, има, аз забравих, много съм тъп. Площад. Мол. Мои предмети. Кола ли бе? Искам скота. Бедали. Четири атаки, 3 защити. Може да играе Беги Мафия скоро е. Ама после не се играе нищо. Mortal Kombat. Война до 24 август 2014. Да. Маляля, искам да имам толкова пари, бе. Колко неща са замразени по време на война. Цак. Аре, аз мисля да свършвам клипа. Това беше от мен. Чао, ако имате въпрос, пак кажете ми нещо. Не съм много добре в София Ларс. Може ли за униве програмата за... дето да комбинирам снимки и видео, такива неща да мога да правя интра. Някаква така... гледам програма, която да им правя интра и да мога да комбинирам интрото и клипа.